Здравейте, потребители на VBOX, аз съм Малемен и има кучета. Имам ли колко? Сериозно ли? И кокъл нямам даже. Само трябва да ги удрам. Какво? О-о. Лоша работа. Много лоша работа. Съжалявам, хора, че читвам, но налага се. Това хич не е на добре. Хич не е на добре. Ето за това е хубаво да имаш къща. И в момента аз не бях ли спал? Айде. Аз трябваше да съм спал. И започва Фрапс. О, стигнал до някакъв банк. Оправи са. О-о. Не. Страшно. Ами, явно почвам пак наново. О, стига, бе! Това беше много странно. Пък и паднах в вода. То не. Странно и тъпо. Пак се извинявам, че читам. Пак умрях. Ще трябва рез на Фрапса. Той е някакво островче. И... да. Пак е някакво островче. И това ми е другото оцеляване и ще продължа на него. Не съм читал нищо. Така. Дайте да запам. Ома. Ей, сега става екстремно. Камък, удараме. На две. Камък, чакал, удараме. То просто... О, да, аз бях се подготвил да спра ферма. И то с камък, и то с камък. Ако се чудите, това ми е мината, но сега не ми се ходи към нея. Сега ще поубия чудовища, за да... да. Ще отида в мината в този епизод. И поредицата ми ще продължи на
това оцеляване, защото няма да почвам от начало. Това ми е къщата. Давай, тъпо. Хайде, хайде, хоп. Пропусна. Ой. Ха. Да, тут някъде... О, Ендерман. Виж как съм те. Къде? Ага. Вижте колко съм смешно. Ой, майко. Това беше страшно. Страшно ви казвам. Добре. Се направя намирано, докато не си направя момент. Чакайте малко сега. Да, слония текстър пак всичко е... Оха. Слония текстър пак всичко е зло. Готино. Кавички. И мисля тук да ми е автоматична ферма. И започваме. 1, 2, 3, 4, 5. На 5 бутала, да. Няма да е дълго много. Това ще бъде... Що за... Май, не... Аз бях забрал как се прави. Мене репитери ми трябват. Ама... Кой се занимава сега тук с репитери? Сме питери. Ръчка ще ми трябва. Левър. Сериозно лемон кабел стоп дотон. Так ще се буталата. Оп. И да. О, не трябваше с тази. О, не. Всъщност ти трябва да точно стана малко проблем, че бъдемче. Редстоун е тук така. Така. Обаче то за това ще ми трябва кофа и вода. И ги имам. Макота постатана. Макота стана. Не ме бива много в редстоун системите, обаче обичам да се занимавам с редстоун. Интересно е. Така. Опа. Така прекъснахме връзката. И значи водата ще бъде... О, не. Не.
Трябва да го довършим. Ай, тук така. Така си този материал. Бъде по-сега красиво. Ау, не, грешка. Така, фермата. Този епизод ще бъде на името на това, което правя. Фермата. Да, ама трябва да се концентрирам като правя неща, да... Поне като снимам. Те бъде до тук. Сериозно нямам лопата. Така. Отиваме за лева. И съответно да задействаме тази машинария. Трябва да направи заден вход. Оу! Обработеното дърво. Той пак за кой е тук, бе? Да, трябва да си вземем малко с пръст. Всичките си да ги вземаме. Той го ставаме. Той също. Редство няма да трябва. Той трябва едно кабелстон. Такова. Имам си такова. И освен сега 3 айрон. Айрон. Тъптия. Сега се чудя се. Ето така се прави ръчка. И първо да пуснем тук едно. И напомням да се абонирате, разбира се, ако съм ви харесал, надявам се да съм. И... И не стана. Главно защото ще трябва да направя репитър. Май. Добре. Но то тук съвсем е спряло. Тук се чудя... Абе... Точно ми трябва един репитър, ма аз знам как се прави, така че... Сетих се. Слагате тук така, после тук така... И тук така. Начин... Съм го загършил. И трябва да бъде така. Така. И съм почти сигурен, че пак няма се вдигнат, защото не са там. Ох, много съм умен. Ами да ги сложим.
Това беше първоначалната опит. И сега то пак не се вдигат. О, сериозно ли? О, стига! Истина ли? Бей! О, истина ли, бей? Може ли да има такова безобразие? Се чудя така, шегата на страна вече стана сериозно и много, много лично. Мъзим се. Така, тук слагаме репитъра, редстона, този текстур пак много ме кефи. Този път май наистина ще добавя линк към описанието. Това беше тъпо. Сега ще легна да спа и нататък ще да го мисля. Аз се върнах и завърнах. Така. Аха! Разбулих тази тъй мъчителна стерия. Това нещо, хора, не трябва да го бъркате никога. Както мене, защото съм много тъп. Значи това ще трябва да бъде тук така и как не съм се сетил в началото. Къде са ми пистънчи? Ох! Тънко. Тайно. Сега. Това е на О, стига! Кой пак съм объркал? Ами явно ще го направим както е показано. С много, много репитъри. И след като направя тази ферма, ще приключа епизода. Мен ще ми трябва 5 репитъра. Трябва да си спека кабо съм 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Да. Още туи. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Да, още 3. Още 3. Още 3. 3. Хайде, едно, готово. 2, 2, 2, 2, 2. Хайде. 2. Ох, чуй се как дочаквам айрана. Хайде. Опала! Имаме репитъри. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Репитъра. Бе, горе-долу правилно съм го бил направил. В кавички. Уху!
Истос. Дърт. Тъй. Нещо си там. Аз съм готов. Там още не съм. Не, сериозно трябва да се припомня. Тъй да речем, тъй ще бъде. И като сложа тук водата, то ще падне. Така. Сериозно трябва да се направя лопата. Трябва нещо, бе! Обаче. Това вече съм сигурен, че ще стане. Ще стане. Ще вземем редстона, който тъй. Нещо си. Предавам се. Ти спиш. Добре. Така. Това било голяма блъсканица, бе. Да бе, пистани. Сериозно. Даже направо съм бесен в момента. Готово. То глупостта действа, бе. Юху! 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 Уху! Ние победихме! Победихме! Ние Ето, Това съм бил много умен, бе. Сега вече имам и безкрайен източник на вода. Аз съм се знаел, бе. Съм тъп. Сега ще развали този ред система Stone. Обаче ще съм бърз, ще надвия. Не. Аз ще съм бърз и няма да надвия водата. Така. Вярно. Така. Това се влива тук и семената падат тук. Сега. То не е бачка, бе. То бачка, бе.
Станали. Там ще стане. Бързо става то. Айде бе. Айде. Баца. Конечно, баца. Водата тече неравномерно. И пак тече неравномерно. Ама защо? Ой, паднах. И приключваме този епизод точно след като се засея си идвайте. Тук има ли вода? Имато вода. И шедовете май няма да стигнат. Така, току-що алемено съзнание. Първо, че нямам стигнат и второ, че стъпка на лъвичка. Четвърто, че ще си върна с тези мъдни. Ще се направя една система като карто. Това е това на неговата изправя на пътят, повече от моето. Така. И сега спирам тук и сега и надявам се да влюбя. Абонирайте се. Спира се, ако съм ви харесал, се абонирайте, ако не съм, надявам се скоро да ви харесам. И сега ще направим супер набързо. И друг епизод. Така, забравяме как бързо събрахме 15 сида даже. И даже ще ми стигнат. И даже ще имам остатък 7. И даже още не почват да върват. Действал бе. И оставям сидовете тук. Захарите тръстика тук. Кофата тук. Имам кол, ставам пръста. Тези неща. И лягам да спа. И скоро приключвам епизода. Бъцкам се, сега го приключвам. И здравей. И аз пак здравейте, много се побърках. И надявам съм да се ви харесал. Аз бях Алемен, абонирайте се за мене и чао!